Тия момчета днес, където играхме с тях, са много добри. Те мислим, че ни подцениха. Затова заслужено резултата показва изразителна победа за нашия отбор. Момчетата са на ниво, млади момчета и за напред дано нямаме контузии, да държиме на добрата игра, фейрплея и всичко да е нормално. И каква би е целта в крайна сметка? Целта е колкото по-напред се придвижиме, толкова по-добре, защото не ни слагат в сметките. Сам виждаш, че няколко мача вече подред. Има кое да се съобразява с нас. Защо така? Има ли такъв вариант още добри момчета да привлечете? Каква беше причината до сега толкова да не изпъквате, може би? Да се сработиме. Играем на два турнира, момчетата някои са до по-късно на работа, не можем да се подготвяме за всеки матч на ниво и най-вече да има здраве и да спортуваме. Браво, много добре казано. Така за съперника казваш, че ви подцениха. Възможно е това да продължи или вече пък ще ви скачат много сериозно? Не може да разчитаме да ни подценяват, да биеме. Играем си мач за мач. Парти ще има ли? Накрая. Чак накрая, сигурно ли е това? Да е мълъж. За да не се отпускаме да